21 глава. Албърт Стърлинг дремеше на едно от огромните кресла в кабинета на Джерард. В небето се прокраднаха първите отблясъци на зората. Започваше новият ден, 1 февруари. На вратата се почука. Стърлинг отвори очи. На прага стоеше Грейнджър. Май попаднахме на нещо. Казвай. Блейздел е израснал в сиропиталище. Или приют, все тая, наречен Хетън Хаус. Намира се в района, откъдето се е обадил. Стърлинг се изправи. Още ли функционира? Не. Закрили са го преди 15 години. Кой живее там? Никой. Общината продала сградата на някаква фирма да я ползва за училище. В крайна сметка фирмата фалирала и сградата пак станала общинска собственост. От тогава пустее. Баз държа, че е там, промърмори Стърлинг. Беше само предчувствие, но му се струваше, че е на прав път. Не се съмняваше, че тази сутрин ще пипнат мръсника и всичките му съучастници. Обади се на щатската полиция. Искам 20 патрулни, минимум 20, плюс ние двамата. Внезапно се замисли. И Франкленд. Изкарай го от кабинета. Сигурно още спи. Не ме интересува, изкарай го. И кажи на Норман да си довлече задника тук. Ще дежури на телефона. Сигурен ли си, че трябва да? Да. Блейздел е престъпник, малоумен и мързеливец. Убеждението, че всички престъпници са мързеливи, бе непоклатима догма в персоналната църква на Албърт Стърлинг. Къде другаде би могъл да е? Той погледна часовника си. Беше 6 без четвърт. Дано детето е още живо, макар да се съмнявам. Звезда, звезда, звезда. Блейз се събуди в 6:15. Обърна се по хълбук, за да види как е Джо, който бе спал цялата нощ до него. Явно се беше стоплил и изглеждаше по-добре. Кожата му беше хладна, хриповете при вдишване и издишване почти не се чуваха. Само на страните му плъмтяха алени петна. Блейз пъхна пръст в устата му, Джо тутък си го засмука и напипа нова подутина отляво на венеца. Натисна я, Джо застена на сън и рязко извърна глава. Проклети зъби, прошепна Блейз. Погледна челото на маничето. Раната беше хванала коричка, едва ли щеше да остане белек. Това го зарадва. Челото на човека е изложено на показ през целия му живот. От опит знаеше колко е гадно да имаш белек тъкмо там. Бе приключил огледа, ала като омагьосен се взираше в лицето на момченцето. Като се изключи на зъбената рана, кожата на бебето беше идеална. Бяла, но с лек маслинов оттенък. Джо никога нямаше да изгори на слънцето, само щеше да добие шоколадов загар. Ако седи повечко време на плажа, хората може да го вземат за негър, помисли си Блейз и се усмихна. Той самият ставаше червен като рак. Клепачите на Джо бяха синкави, а когато бяха полуотворени, под тях проблесваха сини дъги. Хвана ръчичката на бебчето. Малките пръстчета мигом стиснаха кутрето му. Блейз си каза, че когато порасне, Джо ще има големи ръце. Навярно някой ден щяха да държат дърводелски чук или гаечен ключ. А защо не и художническа четка? Потръпна, като се замисли за бъдещето на детето. Прииска му се да го събуди. И защо? За да зърне как Джо отваря очички и го поглежда. Кой можеше да каже какво ще видят тези очи през идните години? Те обаче си оставаха затворени. Животът на Джо си оставаше затворен. Беше като изумителна завладяваща книга, написана с симпатично мастило. Блейз осъзна, че парите изобщо не го вълнуват, че изобщо не са му притрябвали. Искаше му се друго, да види какви думи ще се появят на тези страници. Какви картинки. Целуна бебето по челото, като внимаваше да не засегне раната, отметна одеялото и отиде до прозореца. Снегът продължаваше да вали, зад стъклото се простираше безкрайна белота, въздух и земя в ослепително бяла прегръдка. През нощта снежната покривка бе достигнала поне 20 см. И снегът май нямаше намерение да спре. Почти са те спипали, Блейз. Рязко се извърна. Джордж. Извика тихичко. Ти ли си, Джордж? Джордж го нямаше. Въобразил си беше, че чува гласа му. Но откъде се беше взела тази мисъл? Отново погледна през прозореца, замисли се и смръщи обезобразеното си чело. Те вече знаеха кой е. Постъпи като кръгъл глупак, когато каза на телефонистката истинското си име, и сякаш това не бе достатъчно, ами добави и младши. Мислеше се за голям умник, а се оказа пълен тъпанар. За пореден път. Глупостта беше като затвор, от който е невъзможно да се избяга. Колкото и примерно да е поведението ти, оставаш там до края на живота си.
Джордж би го скъсал от подигравки. Навярно щеше да каже, баз държа, че в момента се ровят в твоето минало. Изучават внимателно всички хитове на Клейтън Блейздел младши. Да, сигурно беше така. Сигурно бяха прочели за религиозната Делавера, за пребиваването му в изправителния център в Южен Портланд, за дългите години в Хедън Хаус. Изведнъж в съзнанието му като метеор префуча тревожна мисъл. В момента съм в Хедън Хаус. Панически се огледа, сякаш да се увери, че наистина е в бившия приют. Почти са те спипали, Блейз. Отново се почувства като звяр, около който ловците стесняват смъртоносния си обръч. Сети се за бялата стая за разпити, за изгарящата нужда да се облегчи, за въпросите, които изстрелваха към него, без да му дадат време за размисъл. Този път нямаше да го съдят в малка полупразна зала. Този път на процеса нямаше да има и едно празно място. После го очакваше доживотен затвор. И карцер всеки път, когато вдигнеше патърдия. Мисълта за това го ужаси, ала още по-страшно бе друго, въоръжените полицаи щяха да нахълтат и да му отнемат Джо. Неговия Джо. Въпреки студа по лицето и подмишниците му изби пот. Ти си жалък неудачник. Когато порасне, той ще те намрази от дъното на душата си. Те ще имат грижата. Не беше Джордж. Мисълта си беше негова, съзнанието му нашепваше самата истина. Напрягаше всичките си сили, за да накара мозъка си да се размърда, да измисли някакъв план. Все имаше някакво място, където да се скрие. Само трябваше да се сети за него. Джо се размърда, ала Блейз не му обърна внимание. Място, където да се скрие. Безопасно място. Тайно местенце, където няма да го открият. Място, за което не знаеше дори Джордж. Място, където. Внезапно го усени. Обърна се към леглото. Джо беше отворил очички. Щом зърна Блейз, се усмихна и доволно засмука палеца си. Трябва да хапнеш, Джо. Бързо. По петите ни са, но ми хрумна нещо. Даде му кашичка от месо и сирене. Обикновено бебето умиташе по цяло бурканче наведнъж, ала сега започна да върти глава след петата лъжичка. Блейз се опита да му даде още една лъжичка, но бебето заплака. Блейз се отказа и му даде шишенцето. Джо го сграбчи и засука жадно. За съжаление оставаха само три шишенца, обаче сега не беше моментът да се тревожи за храната на Джо. Блейз заснова из кабинета и засъбира най-необходимото. Отвори опаковка памперси и започна да ги тъпче под ризата си, докато заприлича на дебелак от пътуващ цирк. После коленичи и се заеда облече Джо колкото е възможно по-топло. Сложи му две фланелки, два чифта гащички, пуловер, плетената шапчица. Дребосъчето негодуващо ревна. Блейз не му обърна внимание. Щом го навлече, направи нещо като пашкул от две одеяла и пъхна Джо вътре. Лицето на бебето бе станало пурпурно от ярост. Воплите му се носеха из коридора, докато Блейз тичаше към стълбището. Щом се озова до входната врата, нахлупи шапката си на главата на Джо, без да пропусне да я завърти наляво. После излезе сред сипещия се сняг. Звезда, звезда, звезда. Прекоси задния двор и тромаво прескочи бетонния зид. От другата страна се намираше градината на победата. Сега там растяха само храсти, над снега се подаваха връхчетата на клонките и михилави борчета, изникнали от донесени от вятъра семена. Блейз тичаше, притиснал детето към гърдите си. Джо бе престанал да плаче, но се задъхваше, очевидно мразовитият въздух пареше гърлото му. В дъното на градината на победата се издигаше стена от масивни четвъртити камъни. Някои бяха изпопадали и на местата им зееха големи отвори. Блейз се провря през един и тичешком се спусна по стръмния склон. Всяка негова стъпка се придружаваше от фонтани снежен прашец. В низината имаше горичка, ала преди 35-40 години на това място се бе разразил страшен пожар. Впоследствие дърветата и храстите бяха израснали отново, борейки се отчаяно за място под слънцето. Навсякъде се търкаляха повелени стволове, сега повечето бяха скрити под снега, затова Блейз забави крачка, въпреки че всяка секунда бе решаваща. Под напора на ураганния вятър дърветата протестиращо проскърцваха. Джо захленчи. Звуците бяха гърлени, сякаш бебето се задушаваше. Всичко е наред, прошепна Блейз. Почти стигнахме. Съмняваше се, че телената ограда още е там, и се изненада, когато се препъна в нея. Снегът почти я бе затрупал, затова я забеляза в последния момент. Прекрачи я внимателно и продължи надолу през падината. Вятърът продължаваше да фучи зловещо.
Тук някъде беше. Промърмори Блейз. Някъде тук. Върна се и се загледа в стърчащите корени и камарата камънаци. Паниката започна да го задушава. Знаеше, че студът вече се промушваше през одеялата и дрехите на Джо. Май онова място беше по-надолу. Отново заслиза по склона, подхлъзна се и падна по гръб, но пак не изпусна дребосъчето. Жегна го болка в десния глезен, сякаш бяха подпалили плътта му. Изведнъж осъзна, че се взира в триъгълна сянка между две големи заоблени скали, напомнящи женски гърди. Забърза към тях, притискайки Джо към себе си. Да, ето я. Да. Наведе глава, сниши се и влезе в пещерата. Вътре беше тъмно, влажно и очудващо топло. Краката му затънаха в килим от борови клонки. Стори му се, че внезапно се е озовал в миналото. Джон Челцман бяха довлекли клонките тук, след като случайно откриха пещерата, нарушавайки заповедта на директора да не напускат територията на Хетънхаус. Положи детето върху ложето от клони, порови из джоба си, извади кутийката кибрид, която винаги държеше там, и запали една клечка. Мъждукащата светлинка освети написана стената. Джонни Си и Клей Блейздел. 15 август. Трета година в ада. Беше написан с дим от запалена свещ. Побиха го тръпки, но не от студ, какъв ти студ на това място, и той загаси клечката. Джо се взираше в него от импровизираното си легло. Задъхваше се, погледът му бе изплашен. След малко престана да се задъхва. Господи, какво ти е? Възкликна Блейз. Каменните стени върнаха гласа му и го забиха в мозъка му. Какво има? Какво? Внезапно се сети. Одеялата. Беше ги затегнал твърде здраво, когато положи дребосъчето на земята, и сега то не можеше да диша. Ръцете му трепереха, докато ги разхлабваше. Джо вдъхна влажния пещерен въздух и заплака. Звукът беше като скимтене на котенце. Блейз извади изпод ризата си един памперс, взе шише с мляко. Опита се да пъхне биберона в устата на Джо, ала той извърна глава. Тогава ще чакаш, отсече Блейз. Няма друг начин. Нахлупи шапката си, завъртя я наляво и излезе от пещерата. Звезда. Грабна наръч съчки, натъпка в джобовете си гнили листа за подпалки. Върна се в пещерата и накладе огън. Димът излизаше през малката пукнатина над входа. Нямаше опасност някой да го види, докато духаше вятър и валеше сняг. Пъхаше клонче след клонче, докато огънят се разгоря. Седна отстрани и сложи Джо на скута си, за да го стопли. Детето вече дишаше почти нормално, обаче хриповете още се чуваха. Трябва да те заведем при Чичо доктор, каза му Блейз. Веднъж да се измъкнем от тук, той ще те излекува и ще станеш нов новеничък. Маничето му се усмихна и показа новото си зъбче. Блейз също се ухили, но от облегчение. Каза си, че щом дребосъчето се усмихва, значи не е толкова зле. Подаде му показалеца си и бебчето го стисна с малката си ръчичка. Дай лапа, братле, засмя се изполинът. Извади от джоба на шубата си едно от студените шишенца, почисти полепналите гнили листа и го сложи до огъня, за да го затопли. Навън вятърът виеше и фучеше, но в пещерата ставаше все по-топло и уютно. Блейз съжали, че не се сети по-рано за това убежище. Тук беше по-добре, отколкото в Хетънхаус. Съжали, че първо отиде в сиропиталището. Джордж би казал, че там има лоша аура. Ти няма да си спомняш приюта, нали, братле? Подхвърли на Джо и му даде шишето, което вече се беше затоплило. Този път дребосъчето изгълта всичко. Докато пресушаваше последните капки, погледът му се зарея и Блейз разбра какво трябва да стори. Облегна го на рамото си и го залюля. Пеленачето се оригна и загука на своя неразбираем език. По едно време притихна, очичките му се затвориха. Блейз вече бе свикнал с навиците му. Знаеше, че маничето ще поспи около 45 минути, може би дори час, после няма да миряса. Не му се искаше да го оставя, особено след случилото се предишната вечер, но знаеше, че се налага. Интуицията му нашепваше, че няма избор. Сложи Джо върху едно одеяло, покри го с второ и притисна горното с няколко големи камъка. Мислеше. Надяваше се, че дори и да се събуди, детето ще се върти насам натам, но няма как да изпълзи. Излезе от пещерата и се върна в Хетънхаус, следвайки отпечатъците от стъпките си, почти заличени от падащия сняг. Ускори крачка и щом излезе от клисурата, затича. Беше 7:15.
Звезда The Last Survivors, скънка звезда. Докато Блейз затопляше шишенцето, за да нахрани Джо, Стърлинг седеше в джипа, с който участваше в операцията по залавянето на престъпника и спасението на бебето. Зад вулана бе един от местните патрулни полицай. Без шапка полицаят изглеждаше като морски пехотинец след първото си подстригване. Според Стърлинг всички щатски ченгета приличаха на морски пехотинци, а повечето агенти на ФБР, на адвокати или счетоводители, което им пасваше, понеже той сграбчи реещите се мисли и ги накара да се приземят. Той звяр не може ли да върви по-бързо? Може естествено, отвърна патрулният. Ако искате да си вадим зъбите от преспите. Защо ми държиш такъв тон? Мразя това време, измърмори полицаят. Проклета буря. Пътят е като пързалка. Добре, въздъхна Стърлинг и си погледна часовника. Колко остава до Къмбърланд? 23 км. А като време? Патрулният вдигна рамене. 25 минути. Агентът изсумтя. Това беше съвместна операция на бюрото и полицията на щата Мейн, а единственото, което Стърлинг ненавиждаше повече от съвместните операции, беше посещението при зъболекар. Когато в дадена акция се включваха местните правозащитни органи, възможността за провал рязко нарастваше. А при съвместна операция неуспехът не бе възможен, а твърде вероятен. Имаше ли нещо по-лошо? О, да, да се возиш с псевдоморски пехотинец, който не смее да кара с повече от 60 км в час. Размърда се на седалката и ръкохватката на пистолета се заби в кръста му. Винаги го носеше отзад, затъкнат в колана. Доверяваше се само на три неща, на оръжието си, на бюрото и на нюха си. А нюхът му беше като на опитно ловно куче, например, птичар. Добре обученият птичар не само надушваше ярабицата или фазана в храстите, а долавяше страха на плячката и разбираше как и кога този страх ще я накара да излети. Добрият птичар знаеше с точност до секундата в кой момент желанието да изпърха с криле ще вземе превес над стремежа и да остане в скривалището си. Блейздел също се намираше в скривалището си, вероятно в изоставеното си ропиталище. Чудесно, само дето мръсникът по всяка вероятност щеше да избяга. Нюхът на Стърлинг му го подсказваше. Да, копелето нямаше криле, но пък имаше крака и можеше да тича бързо, както показваше горчивият им опит. Агентът все повече се убеждаваше, че Блейз действа самостоятелно. Ако имаше съучастник, който бе планирал похищението, както първоначално си мислеха, то вече щяха да са чули за него най-малкото, защото Блейздел беше тъп като галош. Не, по всяка вероятност той бе сам и се криеше в старото си ропиталище също като гълъб, който винаги се връща в гълъбарника, помисли си той, уверен, че няма да го търсят там. Може би щяха да го спипат по бели гащи. Само дето Блейздел бе изнервен и от него можеше да се очаква всичко. Погледна си часовника. Минаваше 6:30. Щяха да завардят триъгълен участък, намиращ се между шосе номер 9, местния път, известен като Лунгът, и старото трасе за извозване на дървесина. След като всички участници в операцията заемеха позиции, обръчът щеше да се затегне, за да впримчи в жестокия си пръстен Хеттенхаус. Да, снегът им създаваше ужасни главоболия, но пък щеше да им осигури прикритие. На теория беше добре, обаче. Не можеш ли да караш малко по-бързо? Провлачи Стърлинг. Знаеше, че не бива да дразни този човек, но не можа да се въздържи. Полицаят се извърна да го погледне. Вгледа се в изпитото му лице и горящите очи и си помисли. Бас държа, че нафуканото копеле смята да убие онзи нещастник. Затегнете колана, Стърлинг. Затегнате, тросна се агентът. Патрулният въздъхна и настъпи гъста. Звезда, звезда, звезда. В 7 сутринта Стърлинг даде заповед за начало на операцията и хората му занастъпваха към Хеттенхаус. На места снежната покривка достигаше 1,20 м, но полицаите продължаваха напред, поддържайки радиовръзка помежду си. Никой не се оплакваше. Животът на едно дете висеше на косъм. Неспирно валящият сняг само ги стимулираше допълнително. Изглеждаха като герой от архивен ням филм, от сълзлива мелодрама, в която злодеят бе известен от самото начало. Стърлинг ръководеше операцията като опитен кукловод, който управлява всичките марионетки чрез радиостанция.
Идващите от изток имаха най-лекия маршрут, ето защо им нареди да забавят темпото, за да синхронизират движението си с онези, които се придвижваха по шосе номер 9 и се спускаха от лунгът по хълма. Всъщност, агентът искаше не само да обкръжат Хеденхаус, а да надникнат във всеки храст и под всяко дърво, където можеше да се скрие неговата птичка. Стърлинг, Танъре. Чуваш ли ме? Да, Танър. Говори. Намираме се в началото на пътя, водещ към сиропиталището. Пътят е преграден с верига, но катинарът е счупен. Значи онзи е вътре. Край. Разбрано. Напрежението на Стърлинг нарастваше и въпреки студа под тая избиваше по слабините и подмишниците му. Виждате ли следи от автомобилни гуми? Не, сър. Край. Продължавайте. Край. Да, бяха го спипали. До този момент Стърлинг се боеше, че Клейтън Блейздел младши отново ще им избяга. Само че този път беше паднал в капана. Той заговори в радиостанцията си и хората му запъхтяно си запробиваха път през снега. Звезда, звезда, звезда. Блейз се прехвърли през стената, отделяща градината на победата от двора на Хеденхаус и се затича към вратата. Мислите се блъскаха в главата му като подплашени птички. Нервите му бяха като боси стъпала, вървящи по счупени стъкла. Думите на Джордж хтяха в съзнанието му отново и отново. Почти са те спипали, Блейз. Втурна нагоре по стълбището, като вземаше по 300 пала наведнъж, влетя в директорския кабинет и започна да хвърля в люлката дрешки, храна, шишенца. Грабна я, профуча надолу по стълбите и затича към пещерата. Беше 7:30 сутринта. Звезда, звезда, звезда. Часът беше 7:30. Внимание, каза Стърлинг в радиостанцията. Моля, спрете за малко. Грейнджер. Брус. Чуваш ли ме? В гласа, който му отговори, се доловиха нотки на извинение. Тук е Корлис. Корлис. Трябва ми Брус. Край. Агент Грейнджер лежи на снега, сър. Мисли, че си е счупил крака. Край. Какво? По пътя има камари сухи клони, сър. Той се спъна и падна. Какво да правим, сър? Край. Времето летеше. Стърлинг си представи грамаден пясъчен часовник, пълен с сняг. Блейздел се шмугна през тясната част и се изплъзна. На шейна. Шинирайте му крака с дъщици, завийте го с одеяло и му оставете радиостанцията. Край. Слушам, сър. Искате ли да говорите с него? Край. Не. Продължете напред. Край. Слушам, сър. Край. Отлично. До всички командири, ускорете темпото. Край. Звезда, звезда, звезда. Останал без дъх, Блейз тичаше през градината на победата. Достигна полуразрушената каменна стена, прехвърли се през нея и позадник се плъзна по стръмния склон, притисна люлката към гърдите си. Изправи се и понечи да продължи нататък, но изведнъж спря. Остави люлката на снега и извади от колана си пистолета на Джордж. Не бе видял и чул нищичко, но знаеше. Притаи се зад ствола на висок бор. Снежните стрелички се забиваха в лицето му, което започваше да се вкоченява. Не помръдваше, макар че не го сдържаше на едно място. Искаше му се час по-скоро да се върне при Джо, но разбираше, че трябва да стои неподвижен като статуя, да бъде силен и да чака. Ами ако Джо се е измъкнал изпод одеялото и е допълзял до огъня? Не може да бъде, каза си. Дори бебетата се боят от огъня. А ако е изпълзял от пещерата в снега? Ако измръзне до смърт, докато той, Блейз, стърчи като изтукан. Не е замръзнал. Още спи. Само че кой знае колко още ще спи. Кой знае какво ще направи едно бебе. Ами ако вятърът промени посоката си и пещерата се изпълни с дим? А ти, Блейз, си единственият човек в радиус от 3 км, може би дори 6. Не беше единственият. Наблизо имаше и още някой. Само че в гората цареше тишина, нарушаваха я само воят на вятъра, проскърцването на дърветата и едва чутото съскане на падащия сняг. Време беше да продължи. Не. Ще стои тук и ще чака. Трябваше да убиеш фъстъка, както ти заръчах, Блейз. Джордж. Вече и в главата му. Господи. Не съм бил никъде другаде. Сега тръгвай. Блейз реши да го послуша. Обаче първо щеше да преброи до 10. Стигна до 6. Когато някой се появи измежду дърветата малко по-надолу по склона. Патрулен полицай? Блейз не се изплаши. Нещо бе изпепелило страха му, изпълваше го непоклатимо спокойствие. Вълнуваха го само Джо и необходимостта да се грижи за Джо.
Може би полицаят нямаше да го забележи, но щеше да види следите, което беше също толкова. Прецени, че онзи ще мине вдясно от него, затова се премести малко наляво. Спомни си как заедно Джон, той и другите момчета играеха на кълбои и индианци, на стражари и апаши. Стреляш с пистолет от съчка и бум! Врагът е мъртъв. Един изстрел щеше да сложи край на всичко. Не се налагаше да убива или да рани някого. Звукът щеше да подплаши преследвачите. Вената на шията му запулсира. Патрулният спря. Беше видял следите. Сигурно ги беше видял. Или бе зърнал шубата му, подаваща се иззад ствола на дървото. Блейз свали предпазителя на пистолета. Ако се стигнеше до стрелба, той щеше да даде първия изстрел. Полицаят продължи нататък. От време на време поглеждаше надолу, но се взираше най-вече в храстите. Вече бе на 50 метра от дървото, зад което се криеше Блейз. Не. По-близо. Не иде вляво, друг преследвач се натъкна на камара сухи клони и грозно изруга. Блейз изстина. Явно гората гъмжеше от полиция. Но ако... Ако всички вървяха в една посока... Хетън. Обкръжаваха Хетън Хаус. Естествено. Ако се добереше до пещерата, щеше да се изплъзне от обкръжението. На 4-5 км разстояние навътре в гората беше пътят, по който минаваха камионите, натоварени с дървесина. Полицаят се приближаваше. Блейз се плъзна още по-наляво зад ствола. Ако някой изскочеше от храстите, спукана му беше работата, веднага щяха да го забележат. Преследвачът отмина дървото, снегът скриптеше под ботушите му. Чуваше дори как нещо подрънкваше в джобовете му, я монети, я ключове. Коланът му проскърцваше. Блейз безшумно се измести в страни. И зачака. След секунда погледна отново и видя само гърба на преследвача. След миг онзи щеше да забележи следите. Блейз излезе иззад дървото и тръгна към полицая, като се стараеше да се движи безшумно. Обърнал беше пистолета и го държеше за дулото. Ченгето погледна надолу и видя следите. Вцепени се, после посегна към радиостанцията си. Блейз замахна с пистолета и всичка сила го стовари върху главата му. Човекът изохка и залитна, но шапката му смекчи удара. Блейз отново замахна и този път го улучи в лявото слепоочие. Нещо изпука. Шапката се плъзна върху страната на полицая. Беше съвсем млад, почти юноша. Краката му се подкосиха и той падна сред облак пухкав сняг. Мръсници, изплака Блейз. Защо не ме оставите на мира? Хвана полицая под мишниците и го издърпа до големия бор. Облегна го на ствола и намести шапката на главата му. Нямаше много кръв, само че той знаеше колко силни са ръцете му. На шията на патрулния още се долавяше пулс, но съвсем слаб. Ако не намереха скоро младежа, той щеше умре. И какво от това? Защо бе хукнал да го преследва? Кой го караше да се меси в чужди работи? Грабна люлката и продължи, докато стигна пещерата. Беше 8 без четвърт. Дребосъчето още спеше и Блейз заплака отново, този път от облегчение. В пещерата беше студено, вятърът и снегът бяха изгасили огъня. Той отново го разпали. Звезда, звезда, звезда. Специален агент Брус Грейнджер наблюдаваше как Блейз слезе по стръмния склон на клисурата и изчезна в пещерата. Лежеше в снега и стоически чакаше преследването да завърши и тъпите полицаи да го измъкнат от снега. Болката в крака беше нетърпима, отгоре на всичко се чувстваше като кръгъл глупак. А ето, че сега най-ненадейно беше ударил джакпота. Пресегна се за радиостанцията, която му бе оставил Корлис, и заговори. Грейнджер вика Стърлинг. Край. Чу само шум. Някакво странно бръмчене. Албърт, тук Брус. Спешно е. Край. Нямаше отговор. Той стисна клепачи. Мамка му. Процеди. Отвори очи и запълзя към пещерата. Звезда, звезда, звезда. 8 и 10 сутринта. Албърт Стърлинг и двама полицаи извадиха оръжията си и влязоха в кабинета на Мартин Козлоу. Видяха смачкано на топка одеяло, две празни шишета с биберон и три празни бурканчета от кондензирано мляко, които изглеждаха така, сякаш някой ги е отварял с нож. И две празни опаковки от памперс. Мамка му. Изкрещя Стърлинг. Мамка му, мамка му, мамка му. Едва ли е отишъл далеч, отбеляза Франклин. Няма кола. Пък и с бебето ще върви по-бавно. Да не говорим за кучешкия студ. Обади се някой от коридора. Навън е минус 10 градуса. Няма ли някой да ми каже нещо, което не знам? Помисли си Стърлинг. Франклин се огледа.
Къде е Корлис? Брат, вижда ли Корлис? Сигурно е на долния етаж. Връщаме се в гората, отсече Стърлинг. Копелето се крие там. Отекна изстрел. Звукът бе заглушен от снега, но със сигурност беше от изстрел. Двамата се спогледаха. Времето сякаш спря, те безмълвно се взираха един в друг в продължение на 5 секунди. Може би дори 7. После хукнаха към вратата. Звезда, звезда, звезда. Куршумът влетя в пещерата, докато Джо още спеше. На два пъти отскочи от стените, бръмчейки като ядосана пчела, и откърти късчета гранит, които се разлетяха във всички посоки. Блейз тък му се канеше да смени пеленката на бебето, чакаше ги дълъг път, нямаше къде да го преоблича в този студ. Дребосъчето се събуди и заплака, размаха ръчички. Гранитно късче бе наранило личицето му. Блейз видя кръвта и престана да мисли. Съзнанието му се изпълни с убийствена чернота. Изскочи от пещерата, закрещя и затича към мястото, откъдето беше дошъл изстрелът. 22 глава. Блейз седеше на бара в сладкарница при мучи, ядеше поничка и четеше комикс за човека паяк, когато Джордж се появи в живота му. Беше септември. От 2 месеца той беше в армията на безработните и едва свързваше двата края. Мнозина от постоянните посетители на сладкарницата вече бяха арестувани. Блейз също бе разпитван за обира на една заложна къща в Солгъс, но нямаше участие в удара и изрази толкова искрено недоумение, че го освободиха. Толкова бе закъсал с парите, че се питаше дали да не се помоли да го върнат на работа в пералнята на болницата. «Ей го там», каза някой. «Това е Богиман». Блейз се обърна и видя Ханки Мелчер. До него стоеше дребосък с шикозен костюм. Лицето му беше жълтеникаво, очите му горяха като въглени. «Здрасти, Ханк», промърмори Блейз. «Къде се изгуби?» «Държавата ме изпрати на почивка», ухили се Ханк. «Обаче ме пуснаха на бърза ръка, щото не могат да смятат. Нали, Джордж?» Дребосъкът само се усмихна и продължи да се взира в Блейз, който се изнерви от странните очи на непознатия. Мучи се приближи, бършайки ръце в престилката си. «Здрасти, Ханки. Какво да бъде?» «Шоколадово яйчен крем. Искаш ли нещо, Джордж?» «Кафе. Турско». Мучи се върна зад бара. «Блейз, запознай се с зет ми», каза Ханк. «Джордж Рекли. Клей Блейздел». «Здрасти», ухили се Блейз. «Май се заформяше работа». «Привет, кимна му Джордж. Ти си същински великан, нали, братле?» Блейз се разсмя, сякаш никой досега не беше забелязал габаритите му. «Джордж е голям комик», усмихна се Ханк. «Като Бил Козби, само дето не е негър». «Виждам», усмихна се и Блейз. Мучи се върна с поръчките. Джордж отпи от кафето и се намръщи. «Винаги ли пикаеш в чашите за кафе или понякога използваш и чайника, слънчице?» Погледна той Мучи. Джордж се шегува. Ханк смигна на съдържателя. Дребничкият мъж кимна. «Тъй си е. Аз съм само шут, нищо повече. Я ни остави за малко, Ханк. Иди да поиграеш пинбол». «Дадено, братле. Както кажеш». Той се отдалечи, Мучи отиде в другия край на бара. Джордж отново се обърна към Блейз. «Той е кретен, разправя, че си търсиш работа». «Точно така». Ханки пусна монети в автомата за пинбол, вдигна ръце и затенаника нещо, което минаваше за мелодията от Роки. Джордж кимна към него. Пуснаха го от кафеза и си е наумил голям удар. Да обере бензиностанцията в Молдън. «Сериозно?» «Да. Ще обират на тоя шибан век. Какво ще кажеш още днес да изкараш 100 кинта?» «Иска ли питане?» отвърна Блейз без капка колебание. «Ще направиш ли всичко, което ти кажа?» «Да. Какво се иска от мен, господин Рекли?» «Джордж. Викай ми Джордж». «Какво трябва да направя, Джордж?» Тези горящи очи не му даваха покой. «Не искам да убивам никого». «Аз също. Стрелбите са за тъпанарите. Слушай внимателно. Звезда, звезда, звезда». Същия следобед Джордж и Блейз влязоха в Харди, процъфтяващ универсален магазин Флин. Всички продавачи там носеха розови ризи с бели ръкави, както и емблеми с надписи «Привет, аз съм Дейв» или «Привет, аз съм Джон» или който и да е. Под връхната си дреха Джордж носеше подобна розова риза с надпис «Привет, аз съм Франк». Като видя името, Блейз попита. «Франк е нещо като псевдоним, нали?» Джордж се усмихна, но не както се усмихваше пред Ханки Мелчер, и каза. «Да, умнико. Псевдоним е». Блейз се поотпусна.
Човекът се усмихваше, но явно бе доброжелателно настроен. И понеже в тази далавера щяха да участват само двамата, никой нямаше да сръга Джордж в ребрата, след като той, Блейз, изтърсеше някоя глупост и да го накара да се почувства като загубеняк и аутсайдер. Джордж нямаше да се усмихне, ако с тях имаше още някой. Навярно щеше да му изсъска, не ме пипай, дрислю. За пръв път след смъртта на Джон Челцман Блейз се запознаваше с човек, който му харесваше. Животът на Джордж Рекли също не беше розов. Беше роден в Провиденс в отделението за бедняци на католическата болница Сейнт Джозеф. Майка му не беше омъжена, бащата бе неизвестен. Тя не бе приела предложението на монахините да остави детето за осиновяване и беше взела сина си, за да го използва като жив укор срещу семейството си. Джордж израсна в бедняшки квартал. Първата си шашма направи още на 4 години. Майка му се канеше да го набие, задето е разсипал зърнената си закуска, обаче Джордж я излъга, че някакъв човек я донесъл писмо и го е оставил в коридора пред апартамента. Докато тя търсеше писмото, момчето заключи входната врата и избяга по аварийната стълба. В крайна сметка получи двойна доза пердах, но не забравива одушевлението си, когато осъзна, че е взел надмощие, макар и за кратко. Цял живот щеше да се стреми към това ефимерно, но неустоимо усещане. Беше интелигентно и озлобено хлапе. От опит се убеди, че неудачници като Ханки Мелчер не си вземат поука от грешките. С тримата си познати той нямаше приятели, откраднаха кола, когато той бе само на 11, и отпрашиха за Сентрал Фолс, но ги спипаха. 15-годишният хлапак, който шофираше автомобила, бе изпратен в поправителен дом. Останалите получиха условни присъди. Отгоре на всичко Джордж бе пребит зверски от сутеньора, с когото живееше майка му. Елдън О'Келахър имаше проблеми с бъбреците, за което свидетелстваше землистият му тен, затова го наричаха Пиклиот О'Кели. Пиклиото налага момчето, докато Танси, доведената сестра на Джордж, му закрещя да престане. И ти ли си просиш бой? Сопна се Пиклиото и когато Танси поклати глава, добави, тогава си дръж езика зад зъбите. След този случай Джордж крадеше коли само при крайна необходимост. Вече имаше обица на ухото, не можеше да си позволи удоволствието да краде автомобили. Всяко удоволствие се заплащаше и цената беше прекалено висока. На 13 го заловиха, когато с негов познат се опитаха да оберат универсалния магазин Лулърдс. Отново им дадоха условна присъда и Джордж отново яде бой. Обаче не престана да краде, само стана по-предпазлив и усъвършенства техниката си. Вероятно за това повече не го хванаха. Щом навърши 13, Пиклиото го уреди да приема залозите в популярна нелегална лотария. По това време икономиката в Провиденс криволяво се беше стабилизирала, което бе истински разцвет в сравнение с повечето градове в Нова Англия. Лотарията вървеше добре, делата на Джордж – също. Той си купи елегантни дрехи и започна да подправи отчетите. Пиклиото го мислеше за предприемчив младеж, защото всяка сряда му носеше по 650 долара. Не подозираше, че Джордж слага в джоба си по 200 тачки. После мафията от Атлантик Сити пое контрола над незаконната лотария. Повечето местни тарикати отпаднаха от далаверата. Пиклиото Кели бе открит в шевролет на автомобилното гробище. Гърлото му беше прерязано, топките му набутани в жабката. Лишен от източника си на доходи, Джордж отпраши за Бостън заедно с 12-годишната си сестра. Баща й също се водеше неизвестен, но момичето подозрително приличаше на Пиклиото Кели. През следващите 7 години Джордж усъвършенства своите бързи далавери, дори измисли 2-3 нови. Майка му равнодушно подписа всички документи, за да стане настойник на Танси, и той накара малкото курве да ходи на училище. По едно време разбра, че Танси се е пристрастила към хероина. Като капак тя забременя. Ханки Мелчер прояви желание да се ожени за нея. Отначало Джордж се изненада, после си каза, че светът е пълен с глупаци, които са готови на всичко, за да покажат колко са умни. Той се привърза към Блейз, защото беше глупак без претенции. Не беше позьор, хитрец на дребно или неосъществен Клайд 50. Не вземаше наркотици и не искаше да чуе за хероин. Бе наивен и простодушен. Бе идеален за инструмент и Джордж го използваше като такъв през всичките години, които прекараха заедно. В същото време никога не се отнасяше лошо към него. Като един добър дърводелец Джордж харесваше добрите инструменти, онези, които вършеха работата си безотказно.
Можеше да се обърне с гръб към Блейз, да заспи и да е сигурен, че когато се събуди, куфарът с парите ще си стои под леглото. Блейз от своя страна успокояваше бушуващата в Джордж злост, а това изобщо не беше малко. Така се стигна до деня, когато Джордж можеше да каже: «Блейзър, трябва да скочиш от покрива на тази сграда, защото така правим ние». И изполинът щеше да скочи. В известен смисъл Блейз беше като кадилака, с който Джордж така и не се здоби, стабилното му окачване и мощни ресори неутрализираха всички неравности по пътя. Звезда, звезда, звезда. В Хардис Блейз тръгна към отдела за мъжки облекла, както бе инструктиран. Не носеше своя портфейл, а ефтино портмоне от синтетична материя с $15 вътре и лична карта на името на Дейвид Билингс от Рединг. Щом влезе в отдела, пъхна ръка в задния си джоб, сякаш за да провери дали портфейлът му си е на мястото, и почти го извади. По едно време се наведе, за да разгледа някакви ризи на най-долния рафт, и портмонето тупна на пода. Това беше най-съществената част от операцията. Блейз се обърна леко в страни, като си даваше вид, че изобщо не е забелязал случилото се, но изпод око наблюдаваше какво ще стане. Отстрани се създаваше впечатлението, че е напълно погълнат от избора на риза с къси ръкави. Джордж му бе разяснил далаверата до най-малките подробности. Ако честен човек забележеше портмонето, операцията се отменяше и отиваха в Кеймарт. Понякога трябвало да направят 6-7 опита, докато номерът сработи. «Гледай ти!» Удивляваше се Блейз. «Не знаех, че има толкова много честни хора». «Честни!» Джордж иронично се усмихваше. «Страх ги е да не ги хванат, нищо повече. Не изпускай от поглед шибания портфейл. Ако някой го отмъкне, без да го забележиш, ти ще изгубиш 15 кинта, а аз – лична карта, която струва доста повече». Този ден в Хардис им се усмихна късметът на начинаещия. Някакъв мъж с риза е щамповано крокодилче, който вървеше между щандовете, забеляза портфейла и се огледа, за да види дали зад него не идва някой. Пътеката бе чиста. Междувременно Блейз сменяше риза след риза и в момента бе наложил една върху гърдите си, застанал пред огледалото. Сърцето му биеше като парен чук. «Изчакай, докато пъхне портфейла в джоба си», съветваше го Джордж. «Чак тогава вдигни шум». Мъжът с крокодилчето на ризата подритна портфейла към стелажа с пуловерите, които внезапно го бяха заинтересували. После пъхна ръка в джоба си, извади ключовете за колата си и се престори, че ги изпуска. Опа! Наведе се за ключовете и заедно с тях грабна портмонето. Пъхна го заедно с ключовете в предния джоб на панталона си и продължи невъзмутимо напред. Крадец. Ревна Блейз с пълно гърло. Крадец. Крадец. Хей, ти! Клиентите се обърнаха и любопитно се заоглеждаха, за да не пропуснат нещо. Отговорникът на етажа видя кой вдига врява и забърза към Блейз, като спря за миг до касовия апарат, за да натисне паник бутона. Човекът с крокодилчето на ризата пребледня. Огледа се. И се опита да побегне. Ала преди да направи и 5 стъпки, Блейз се хвърли отгоре му. Дръж се грубо с него, но не му причинявай болка, напътстваше го Джордж. Не преставай да викаш. Запомни, каквото и да правиш, не му позволявай да хвърли портфейла. Усетиш ли, че се кани да го стори, сритай го с коляно по топките. Блейз сграбчи за раменете непознатия и започна да го разтърсва, сякаш беше шенце с лекарство. Мъжът с крокодилчето на ризата навярно беше почитател на Уолт Уитман, защото нададе варварски рев 51. От джобовете му се посипаха дребни монети. Както бе предсказал Джордж, човекът се опита да бръкне в предния джоб на панталона си и Блейз го ритна в топките. Макар и не твърде силно, жертвата му извика. «Ще ми крадеш портфейла, а?» Изрева здравенякът. «Ще те убия. Махнете го!» Ужасено закрещя мъжът с крокодилчето. «Махнете го!» Един от продавачите се намеси. «Ей, не горитай повече!» Джордж, който се преструваше, че разглежда всеки дневните облекла, свали ризата си и я пъхна под куп футболни тениски. Никой не го гледаше. Всички наблюдаваха изполина, който бе съдрал ризата с крокодилчето. «Стига!» Извика продавачът. «Пусни го!» «Този кучи син ми сви портмонето!» Изрева Блейз. Обкръжиха ги тълпа зърпачи. Всички искаха да видят дали разяреният здравеняк ще успее да свети маслото на човечеца, преди да се появят отговорникът на етажа, детективът на магазина или друг овластен човек.
Джордж натисна бутона за отваряне на чекмеджето на единия касов апарат в отдела за мъжки облекла и за изгребва банкнотите. Панталоните му бяха доста широки, а отпред под колана бе пришил торбичка като на кенгуру, която пълнеше с пари. Не бързаше. Отначало прибра 10-ачките и 20-ачките, имаше дори няколко 50-ачки, на начинаещите наистина им вървеше, после дойде ред и на банкнотите от 5 и 1 долара. Пусни го. Извика отговорникът на етажа, докато се провираше през тълпата. В Хардис имаше и детектив, който следваше отговорника по петите. Достатъчно. Престани. Детективът се вряза между Блейс и мъжа с крокодилчето върху вече съдраната риза. Появи ли се детективът, спираш да биеш онзи, беше го инструктирал Джордж. Обаче продължавай да се държиш така, сякаш искаш да убиеш мръсния крадец. Проверете джобовете му. Настоя Блейс. Този кучи син ме обра. Вдигнах портфейла от пода, каза непознатият, и се оглеждах за собственика, за да му го върна, когато този. Този бандит. Блейс се хвърли към него и мъжът с крокодилчето се сви оплашено. Детективът отблъсна гиганта, макар че панаирът го забавляваше. Стига, юначе. Успокой се. Отговорникът на етажа се обърна към човека с съдраната риза. Как се казвате? Питър Хоган. Изпразнете си джобовете, господин Хоган. Как не? Изпразнете си джобовете или ще извикам ченгетата. Заплаши го детективът. Джордж вече вървеше към ескалаторите, целеустремен, усмихнат и приветлив. Не отстъпваше по нищо на най-образцовите продавачи в Хардис. Питър Хоган си помисли дали си струва да упорства, накрая изпразни джобовете си. Щом зърнаха ефтиното портмоне, зарпачите ахнаха. Ето го. Възкликна Блейс. Моят портфейл. Сигурно го е извадил от задния ми джоб, докато гледах ризите. Вътре има ли лична карта? Попита детективът. За един ужасен момент паметта на Исполина отказа да функционира. После Джордж сякаш се появи до него и прошепна в ухото му. Дейвид Билингс, Блейс. Естествено. Пише Дейвид Билингс. Така се казвам. И колко пари има в портфейла? Не много. Около 15 долара. Детективът погледна към отговорника на етажа и кимна. Зарпачите отново ахнаха. Онзи подаде портфейла на Блейс и той го пъхна в джоба си. Идвате с мен. Детективът сграбчи Хоган за ръката. Разотивайте се, дами и господа, представлението завърши, заяви на висок глас отговорникът на етажа и огледа тълпата. Тази седмица Хардис предлага промоционални цени на множество стоки, съветвам ви да не пропускате шанса си. Блейс си помисли, че мъжът говори като радиоводещ, нищо чудно, че заемаше толкова отговорна длъжност. Онзи се обърна към него, последвайте ме, господине. Блейс злобно изгледа Хоган и промърмори. Първо ще си избера риза. Ще получите ризата като подарък от Хардис. Бихме искали обаче да ни отделите няколко минути. Ако обичате, качете се на третия етаж и търсете господин Флахърти. Седма стая. Блейс кимна и отново се обърна към штанда с ризите. Отговорникът на етажа се отдалечи. Един продавач тък му се канеше да отвори чекмеджето на обрания касов апарат. Ей, вие! Извика Блейс и му махна. Продавачът пристъпи към него, но не посмя да го доближи. Какво обичате, господине? Имате ли ресторант в магазина? На лицето на служителя се изписа облегчение. На първия етаж. Супер си, смигна му Блейс, насочи към него показалеца и палеца си, сякаш държеше пистолет, и закрачи към асансьора. Продавачът го изпроводи с поглед. Докато се върна до касовия апарат, в който не бе останала и една банкнота, Блейс вече бе на улицата. Джордж го чакаше в раздрънкан форт и веднага, щом главният герой от спектакъла се качи в колата, даде газ. Звезда, звезда, звезда. Плячката им беше 340 долара. Джордж я раздели на половина. Блейс изпадна в екстаз. Никога до сега не бе изкарвал пари с такава лекота. Партньорът му нагледно бе доказал, че е гений. Така можеха да оберат всеки магазин в града. Джордж изслуша възторжената му реч с скромността на треторазряден фокусник, който току-що е демонстрирал майсторството си на детско празненство. Не му каза, че този номер е от времето, когато самият той бе хлапе, двама купувачи се сбиваха в месарницата, третият отмъкваше най-хубавите пържоли, докато собственикът разтърваваше биещите се. Не му каза и че ще ги арестуват още на третия дубъл, ако не и на втория.
Само кимна, вдигна рамене и се порадва на въодушевлението на партньора си. Всъщност, въодушевление не беше точната дума. Блейз бе изпълнен с истинско благоговение към него. Отидоха в Бостън, спряха пред един магазин за алкохол и купиха две бутилки бърбан от Grand Dad. После отидоха в кино Конститюшън на Вашингтън Стрит и се нагледаха на преследвания с коли и типове с автоматични оръжия. Излязоха от киното в 10, доста добре почерпени, и откриха, че тасовете на Форда са откраднати. Джордж страшно се ядоса, въпреки че тасовете бяха ръждясали като колата. После видя, че са свили и стикера гласувай за демократите от бронята му, и се разхили. Седна на бордюра и се смя, докато от очите му бликнаха сълзи. Обрал ме е някакъв фен на Рейгън. Възкликна. Да го ебеш. Може би оня, дето е гепил политическата ти лепка, не е крадецът на тасовете, предположи Блейз и седна до партньора си. Виеше му се свят, обаче усещането беше приятно. Даже страхотно. Политическа лепка. Възкликна Джордж. Прави се на две, сякаш внезапно го бе свил стомахът и закрещя, но не от болка, а от смях. Затропа с крака. Знаех си, че има някакъв израз за Бари Голдуотер 52 шиба на политическа лепка. Изведнъж престана да се смее и изгледа Блейз с отнесени, но сериозни очи. Блейзър, май се подмокрих. Блейз се разкиска. Толкова силно, че накрая падна по гръб на тротуара. Никога досега не се беше смял така, дори и Джони Челцман. Звезда, звезда, звезда. 2 години по-късно спипаха Джордж за фалшиви чекове. На Блейз отново му провървя. Бореше се с тежък грип, ето защо Джордж беше сам, когато ченгетата го арестуваха пред кръчмата на Данвърс. Получи 3 години, доста сурово наказание за първо закононарушение, свързано с подправяне на парични документи, но Джордж бе добре известен в престъпните среди, а съдията се славеше като строг и суров тип. Може би дори беше политическа лепка. В крайна сметка Джордж прекара зад решетките 12 месеца, понеже намалиха присъдата му за добро поведение. Преди да го отведат, той дръпна Блейз на страна. Ще ме изпратят в Уолпол, готин. Най-малко за година. Може и повече. Но нали адвокатът? Този козел не може да спаси и папата от обвинение в изнасилване. Чуй ме добре, не припарвай до сладкарницата. Примочи ли? Точно така. Ама Ханк ми каза, че ако намина, ще мина. Стой по-далечи от Ханк. Намери си някаква нормална работа, докато ме няма, и не се забърквай с глупости. Нали така правим? И не се опитвай да свършиш нищо сам. Прекалено си тъп за такива неща. Знаеш го, нали? Да. Блейз се насили да се усмихне. Боеше се, че всеки момент ще се разплаче. Джордж забеляза това и го тупна по рамото. Всичко ще бъде наред, ще видиш. Блейз си тръгна, но Джордж му извика да се обърне и посочи челото си. Блейз кимна и обърна козирката на шапката си на късметлийската страна. Усмихна се, въпреки че едва сдържаше сълзите си. Звезда, звезда, звезда. Примоли се пак да го назначат в пералнята на болницата, ала след живота Джордж тази работа му навяваше само тъга. Ето защо напусна и се зае да си търси нещо по-добро. Изкара известно време като бияч в един от нощните клубове в Комбат Зоун, прочутия район в центъра на Бостън, но се оказа, че не става за тази работа. Беше прекалено добродушен. Отпътува за Мейн и стана дървосекач, докато чакаше Джордж да излезе от затвора. Харесваше му да сече дървета, а още повече, да кара коледните елхи на юг. Обожаваше свежия въздух и ширналия се пред очите му хоризонт, незасенчван от високи сгради. Градовете, естествено, си имаха своите плюсове, но в гората цареше невероятна хармония. Пееха птици, понякога той виждаше елени около реката и сърцето му го теглеше неустоимо към тях. Не му липсваха нито метрото, нито градските тълпи. Ала в мига, в който Джордж му изпрати кратка бележка, излизам в петък, надявам се да се видим, Блейз тутък си напусна. По време на престоя си в Уолпол Джордж бе насъбрал доста нови идеи за бъдещи далавери. Изпробваха всички, както богатите рентиерки правят пробен пробег с лъскавите си нови возила. Най-успешен се оказа педерасткият номер Слапни Шърна. Използваха го активно в продължение на 3 години, преди Блейз да бъде арестуван за аферата Исус, както я наричаше Джордж. Джордж имаше още една идея, да направи голям удар и да излезе от играта.
защото, както сподели с Блейз, нямаше смисъл да похабява най-хубавите години от живота си в сваляне на педалчета по разни барове, където всички се обличат като в киното на Rocky Horror 53. Или в продажба на фалшиви енциклопедии. Не, един голям удар излизаха от играта. Това се превърна в негова мания. По време на една от ежедневните сутрешни разходки в затвора един бивш гимназиален учител на име Джо Бърджис, осъден за непредумишлено убийство, му подхвърли идеята за отвличане. «Ти не си наред!» – възкликна Джордж. Двамата седяха на скамейка в двора, ядяха банани и гледаха как по-яките типове играят футбол. Да, това престъпление си има лоша репутация, защото с него се захващат предимно тъпанари, кимна нисичкият плешив Бърджис. Цаката му е да отвлечеш бебе. Да, бе, като Хауптман 54, изсунтя Джордж и се затресе, сякаш беше на електрическия стол. Хауптман е бил тъпанар. Помни ми думата, хрип, едно добре подготвено похищение ще мине като помет и масло. Какво ще каже бебето, когато го попитат кой го е отвлякал? Гу-гу-га-га. Той се разсмя. Да, но ще те погнат ченгетата, скептично промърмори Джордж. Ще стане бая напечено. Естествено, че ще е напечено. Някогашният учител се усмихна и по навик подръпна ухото си. Няма как иначе. Похищенията на деца и убийствата на ченгета винаги вдигат много шум. Знаеш ли какво е казал президентът Хари Труман по този повод? Не. Който се плаши от горещината, да не влиза в кухнята. Няма как да получиш откупа, настояваше Джордж. Пък и да успееш, ще ти пробутат белязани банкноти. 100 на 100. Бърджис вдигна показалец, сякаш беше професор, говорещ пред студенти. Пак си подръпна ухото и продължи назидателно. Изхождаш от предположението, че близките ще се обадят в полицията. Но ако ги наплашиш, ще се опитат да уредят всичко без намесата на ченгета. Замълча за миг, после добави, пък да ти пробутат белязани банкноти. Нима не познаваш нужните хора? Може и тъй да е. А може и да не е. Има хора, които купуват белязани пари. За тях това е просто още една инвестиция като златото или държавните облигации. Как обаче ще прибереш откупа? Бърджис вдигна рамене и подръпна ухото си. Лесно. Ще им кажеш да хвърлят парите от самолет. Стана от пейката и се отдалечи. Звезда, звезда, звезда. Блейз получи 4 години за аферата Исус. Джордж му беше казал, че най-важното е да има добро поведение и няма да лежи повече от 2. Така и стана. На практика тези години по нищо не се различаваха от онези, които прекара в изправителния център Фюжен Портланд заради побоя над Козлиото, само дето тези затворници бяха по-възрастни. Този път обаче не прекара нито ден в карцера. Стегнеше ли го шапката през дългите вечери и по време на един безкраен период, когато не пускаха никого да излиза на двора, той пишеше на Джордж. Допускаше множество грешки, а самите писма често бяха доста дълги. Джордж рядко му отговаряше, ала самото писане, макар и изтощително, го успокояваше. Докато изписваше дума след дума върху белия лист, Блейз си представяше, че Джордж стои зад него и надзърта през рамото му. Пандисчи изкапиралня, би казал. Да го ебеш. Не се ли пише така, Джордж? Пандисчийска, от пандис. Пералня, от пера. Затворническа пералня. Вярно, бе. С течение на времето броят на правописните и дори на пунктуационните грешки намаляваше, въпреки че Блейз нямаше речник. Веднъж между тях се състоя следният въображаем разговор. Блейз, защо не вземаш цигарите, които ти се полагат? Бяха ония златни години, когато някои тютюневи компании използваха затворниците като опитни зайчета и им раздаваха безплатно цигари от новите си марки. Не пуша, Джордж, знаеш го. Не са ми притрябвали. Запомни, Блейзър. Взимаш цигарите в петък и ги продаваш следващия четвъртък, когато всички умират да запалят. Нали така правим ние? Блейз подхвана тази далавера и се изненада колко хора са готови да платят мило и драго за една цигара. Една вечер, докато мислено разговаряше с партньора си, му се стори, че гласът на Джордж не е същият. Говориш някак особено, Джордж. Естествено. Току-що ми извадиха цели 4 зъба. Ще пукна от болка. Следващия път, когато имаше право на телефонно обаждане, Блейз му позвани не за негова сметка, а с парите от продажбата на цигарите, и го попита още ли го болят зъбите. Какви ти зъби? Изсумтя Джордж.
Сигурно оня шибан заболекар ги носи на врата си като ловни трофей. Той внезапно замълча. Как разбра, че съм ги извадил? Някой ти каза ли? Блейз се почувства, сякаш и сега ще го уличат в нещо срамно, като да мастурбираш в църквата, например. Да, отвърна. Някой ми каза. Звезда. След като Блейз излезе от затвора, двамата заминаха за Нью-Йорк, но мегаполисът не им допадна. Веднъж даже пред Джоби Хаджорч и той го прие като лична обида. Отпратиха за Флорида и прекараха един ужасен месец в Тампа, без пари и възможности да ги спечелят. Върнаха се на север, само че не в Бостън, а в Портланд. Джордж заяви, че иска да изкара лятото в Мейн, като се прави на богат републикански лайнер. Скоро след това той прочете във вестника дописка за Джерардови, колко са богати, как младият Джерард току-що се оженил за някаква красива чернилка. Сети се за идеята на Бърджис за отвличане на бебе, бленувания голям удар. Богаташите още нямаха дете и двамата мошеници се върнаха в Бостън. Следващите 2 години изкарваха зимите в Бостън, а летата – в Портланд. В началото на юни купуваха ефтината ратайка и скриваха в резервната гума парите от зимните удари – 700 кинта първата година, 2000 – втората. В Портланд правеха далавери много рядко, само ако работата изглеждаше доходна. Иначе Блейз ловеше риба или залагаше капани в гората. Колко щастливи бяха за него тези летни месеци. Джордж лежеше на слънце, опитвайки се да хване тен, но само изгаряше и сипеше ругатни по адрес на Роналд Рейгън, когато наричаше изкофял дъртшут. На 4 юли през второто им лято в Мейн Джордж узна, че Джо Джерард III и арменската му жена са станали родители. Блейз редеше пасианс на верандата на хижата и слушаше любимата си станция. Джордж изключи радиото. Слушай, Блейзър, хрумна ми нещо. Звезда. След 3 месеца го убиха. Често ходеха да играят на зарове и никога не възникваха проблеми. Играта беше честна. Блейз не участваше, само стърчеше зад Джордж, който беше голям късметлия. През онази октомврийска вечер Джордж спечели 6 пъти подред. Човекът, коленичил от другата страна на одеялото, върху което хвърляха заровете, всеки път залагаше срещу Джордж. До сега бе изгубил $40. Играеха в склада на доковете, пропит с най-различни миризми, на риба, гниещо зърно, сол и бензин. Настъпеше ли тишина, се чуваше отчетливо чаткане, чайките се разхождаха по покрива. Човекът, загубил $40, се казваше Райдър. Той твърдеше, че е наполовина индианец от племето Пеноп Скот, чието резерват беше в Мейн, и наистина приличаше на червенокош. Джордж взе заровете за 7-ми път, вместо да ги предаде на следващия, и Райдър хвърли на одеялото $20. Хайде, зарчета, измърмори Джордж. Изпитото му лице сияеше. От самото начало бе завъртял настрани козирката на шапката си. Хайде, сладурчета, помогнете на батко си, хайде. Заровете се търкулнаха върху одеялото. 11. 7 пъти подред. Възкликна Джордж. Грабвай парата, Блейзерино, тате се готви за голямата осморка. Заровете мятам, осморката премятам. Ти мамиш, невъзмутимо произнесе Райдър. Джордж тък му се пресягаше да вземе заровете, но се вцепени. Какво каза? Смени заровете. Стига, Райд, обади се някой. Той не е. Искам си парите, настоя Райдър и протегна ръка. Ще получиш струшена ръка, ако не престанеш да дрънкаш глупости, озъби се Джордж. Ей, това ще получиш, слънчице. Искам си парите, повтори онзи, все така протягайки ръка. Възцари се тишина и Блейз чу чайките на покрива, так. Я си го начукай, ядоса се Джордж и се изплю в дланта на полуиндианеца. Всичко се случи мълниеносно, както обикновено става в подобни ситуации. Райдър пъхна ръка в джоба си, след миг вече стискаше автоматичен нож. Натисна копчето на дръжката ефтина имитация на слонова кост и острието изскочи, а хората, скупчили се около одеялото, стреснато отстъпиха назад. Блейз! Извика Джордж. Изполинът се хвърли към Райдър, който се наведе и заби ножа в корема на Джордж. Дребничкият мъж изкрещя. Блейз сграбчи нападателя и с всичка сила удари главата му в пода. Черепът на нещастника изхрущя, сякаш някой бе прекършил суха съчка. Джордж се изправи. Погледна ножа, штръкнал от корема му. Сграбчи го и се опита да го издърпа, но лицето му се изкриви от болка. Мамка му, простена. Ох, мамка му! И се просна на пода.
Затръшна се врата. Десетки нозе затрополиха по разхлопаните дъски. Изнеси ме от тук, пророни Джордж. Жълтата му риза бе почервеняла около дръжката на ножа. Вземи и парите. Господи, боли! Блейз събра разпилените банкноти и някак си ги напъха в джобовете си, въпреки че пръстите му бяха изтръпнали. Джордж пъхтеше като куче в горещ ден. Джордж, дай да го извадя. Ти лут ли си? Ножът ми държи карантиите. Изнеси ме, момче. Ох, мамка му, мамка му, мамка му. Блейз го вдигна на ръце и той изкрещя от болка. Кръвта капеше по одеялото и лъскавата черна коса на Райдър. Коремът на Джордж бе станал твърд като дъска. Блейз тичешком прекоси и излезе на улицата. Върни се, изпъшка Джордж. Забрави хляба 55. Все забравяш шибания хляб. Изполинът си помисли, че Джордж говори за парите от залога, но преди да го успокои, че ги е взел, приятелят му изхриптя. И наденицата. Докато говореше, все повече се задъхваше. Имам тази книга. Джордж. Книгата с снимката на. Кръвта го задави. Блейз го обърна и го тупна по гърба. Друго не можа да измисли. Погледна го отново, но Джордж беше мъртъв. Блейз го положи на дъските пред склада. Отстъпи назад. После се върна и затвори очите на мъртвеца. Отдалечи се за втори път, пак се върна и коленичи до приятеля си. Джордж. Мълчание. Умрял ли си, Джордж? Мълчание. Блейз затича като обезумял към колата. Седна зад вулана и потегли толкова рязко, че зад автомобила се проточи 5 метрова следа от гумите. Намали, обади се Джордж от задната седалка. Джордж. Намали скоростта, да те вземат дяволите. Блейз се подчини. Джордж. Ела на предната седалка. Прехвърли се през облегалката. Почакай, ей сега ще ти помогна. Не, тук ми харесва. Джордж. Какво? Какво ще правим сега? Ще отвлечем бебето. Както бяхме намислили. 23-та глава. Блейз изскочи от пещерата. Нямаше представа колко души го дебнат отвън. Предполагаше, че са десетки. Не му пукаше. Пистолетът на Джордж се изплъзна от колана му и хлътна в снега, но и това не беше важно. Нападна първия човек, който му попадна пред очите. Грейнджър лежеше по корем в снега недалеч от пещерата, подпрял се беше на лакти и с две ръце стискаше оръжието си. Горе ръцете, Блейз Дел. Не мърдай! Изкрещя. Блейз се хвърли към него. Агентът успя да стреля два пъти. Първият куршум отраска рамото на Блейз, вторият улучи падащия сняг. Блейз се стовари върху човека, който бе наранил Джо, и оръжието на агента падна в снега. Грейнджър изпищя от болка, кръкът му беше счупен. Ти рани детето. Изрева Блейз и започна да го души. Ти рани детето, тъпанар такъв, ти рани детето, рани детето, рани детето. Главата на Грейнджър клюмаше, сякаш той кимаше утвърдително. Да, точно така, прав си. Лицето му придоби зловещ, пурпурен оттенък, очите му изскочиха от орбитите си. Наближават. Блейз престана да души агента и се огледа. Нямаше жива душа. Само воят на вятъра и едва доловимият шепот на снега нарушаваха безмълвието на гората. Не, чуваха се и други звуци. Плачът на Джо. Блейз се втурна обратно към пещерата. Малкият се гърчеше, ревеше като заклан и размахваше ръчички, сякаш се опитваше да сграбчи въздуха. Раната от късчето гранит явно беше сериозна, по страната на бебето се стичаше кръв. Проклятие! Извика Блейз. Вдигна детенцето, избърса кръвта, пъхна го отново в пашкула от одеяла и му нахлупи шапката си. Маничето ревна още по-силно. Трябва да изчезваме, Джо. Да си плюем на петите. Нали? Естествено бебето не отговори. Той излезе зад нишком от пещерата, като го притискаше към гърдите си и затича към пътя за извозване на дървесина. Звезда, звезда, звезда. Къде го остави Корлис? Обърна се Стърлинг към Франклин. Преследвачите бяха спрели да си поемат дъх. Там, посочи Франклин. Ще намеря мястото. Стърлинг нареди на Брадли. Свържи се с твоите хората. И с шерифа на Къмбърланд. Искам да блокирате коларския път. Какво има отвъд, ако случайно мръсникът ни се изплъзне? Брадли се изкиска. Река Роял. Да го видим как ще я прекоси. Не е ли заледена? Естествено, обаче ледът не е толкова дебел, че да се ходи по него. Добре. Да тръгваме. Франклин, бъди готов да стреляш. Този човек е много опасен. Спуснаха се по първия склон.
На 50 метра навътре в гората Стърлинг забеляза седнал човек, облегнат на дърво. Франклин пръв стигна до него и се провикна. Корлис. Мъртъв ли е? Попита агентът, щом го настигна. Да. Франклин посочи следите от стъпки, почти заличени от обилния сняг. Да вървим, отсече Стърлинг и вдигна оръжието си. След 5 минути се натъкнаха на Грейнджър. Белезите на шията му бяха поне 2 сантиметра дълбоки. Този тип е същински звяр, обади се някой. Агентът посочи заснежения склон. Там има пещера. Почти съм сигурен. Може да е оставил там детето. Двама униформени се закатериха към зейналия триъгълен отвор. Единият се спря, наведе се и вдигна нещо. Пистолет. Извика. Сякаш сме слепи, ядно си помисли Стърлинг. Зарежи шибания пистолет, търсете детенцето и внимавайте. Единият униформен включи фенерчето си и пропълзя в пещерата. Другият клекна пред входа, ослуша се и се обърна към Стърлинг и Франклин. Няма го тук. Забелязаха следите, водещи към стария коларски път, още преди полицаят да излезе от пещерата. Преднината му е не повече от 10 минути, прошушна агентът на Франклин и повиши глас, разпръснете се. Ще го изкараме на пътя. Закрачиха през преспите. Стърлинг стъпваше в следите на Блейз. Звезда, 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 Блейз тичаше. Спъваше се, ставаше и се провираше през храстите, вместо да търси заобиколен път. Притискаше Джо към себе си, за да го предпази от мудливите клонки. Въздухът пареше белите му дробове. Чуваше зад себе си викове, които го изпълваха с паника. Джо плачеше, мяташе се и кашляше, ала Блейз го държеше здраво. Още малко, още съвсем мъничко и ще излязат на пътя. Там щяха да са спрели коли. Полицейски коли. Нямаше значение, стига ключовете да са на таблото. Щеше да избяга, после щеше да зареже полицейския автомобил и да открадне друго превозно средство. Например, пикап, да, най-добре да е пикап. Тези мисли се появяваха и изчезваха от съзнанието му като цветни кадри от анимационен филм. Попадна на блатист участък. Тънкият лед около заснежените могилки се пропука под тежестта му и той нагази в ледена вода, която му стигаше до глезените. Обаче не спря и не след дълго се озова пред стена от преплетени храсти, високи почти колкото човешки бой. Запровира се през тях заднишком, за да заслони Джо. Една клонка закачи шапката, която бе нахлупил на главата на маничето, и я запрати в мочурището. Нямаше време да се върне да я търси. Дребосъчето изплашено се кокореше и се задъхваше от студа, топлата шапка вече я нямаше. Плачът му напомняше немощно писукане. Виковете на униформените, синият глас на закона, вече се чуваха по-отблизо. Блейз си каза, че това няма значение. Най-важното беше да се добере до пътя. Закатери се по склона към пътя и ускори темпото. От бързината зависеше животът му. И животът на Джо. Звезда, звезда, звезда. Стърлинг тичаше с всички сили и вече бе на 30 метра пред останалите. Постепенно скъсяваше дистанцията между себе си и похитителя. Фасулска работа, онзи му проправяше пътя. Радиостанцията изпращя. Той я измъкна от колана си и 2 пъти натисна бутона за приемане. Тук, Брадли, чувате ли ме? Да. Само една дума. Трябваше да пести дъха си за преследването. В съзнанието му се въртеше само една мисъл, покривайки всичко останало с ярко-червена пелена, мръсникът бе убил Грейнджър. Беше убил агент от ФБР. Коларският път е заварден. Очакваме подкрепление от щатската полиция. Край? Край. Продължи да тича. След 5 минути се натъкна на червена плетена шапка. Пъхна я в джоба си и продължи преследването. Звезда, звезда, звезда. Блейз преодоляваше последните 50 метра от склона, отвъд който беше старият път. Почти бе останал без дъх. Джо вече не плачеше, не му бяха останали сили. Клепачите му бяха натежали от снега, полепнал върху тях. Блейз на 2 пъти се подхлъзна и падна на колене, но не изпусна детето. Най-накрая се озова на билото. Бинго! На пътя бяха паркирани 5 празни полицейски коли. Албърт Стърлинг изскочи от гората и вдигна поглед към склона. Зърна похитителя. Мръсникът най-сетне му беше паднал в ръцете. Спри, Блейздел. ФБР. Спри и вдигни ръце. Блейз се извърна. От тази височина агентът изглеждаше миниатюрен. Изполинът му обърна гръб и изскочи на пътя. Спря пред първата патрулна кола и надзърна в купето. Отново джакпот.
Ключът беше в стартера. Отвори вратата и тъкмо щеше да сложи Джо на предната седалка, чурев на двигатели. Обърна се и видя приближаваща се бяла патрулна кола. От другата страна идваше още една. Джордж! Изкрещя той. О, Джордж! Притисна дребосъчето до гърдите си. Детето хриптеше, сякаш се задушаваше. Също като Джордж, когато Райдър го наръга с ножа. Блейз затръшна вратата и тичешком заобиколи автомобила. Помощник шерифът се надвеси през свеленото стъкло на колата, идваща от север, извика в мегафона. Спри, Блейздел. Пипнахме те. Не мърдай. Блейз хукна да прекосява шосето и някой стреля по него. Отляво изригна гейзер от сняг. Джо немощно запищя. Блейз се добра до отсрещния насип. Още един куршум свистя по край главата му и откърти кора от близката брезичка. В подножието на склона той се спъна в дънер, затрупан от снега. Политна напред и падна в пряспата, но предпази маничето от удара. Изправи се и изчисти снега от лицето му. Джо, добре ли си? Бебето дишаше на пресекулки. Паузите между вдишванията сякаш продължаваха цяла вечност. Блейз се затича. Звезда, звезда, звезда. Стърлинг се добра до пътя и тичешком го прекуси. Отсреща бе спряла патрулна кола. Помощниците на шерифа бяха излезли от автомобила, извадили бяха оръжията си и бяха готови да стрелят по беглеца. Стърлинг осъзна, че злобно се усмихва. Пипнахме мръсника. Затичаха по насипа. Звезда, звезда, звезда. Блейз претича през горичка от тополи и ясенови дръвчета. Отвъд се простираше гладката бяла повърхност на заледената река. На отсрещния и бряг се виждаха сиво-зелените смерчови и борови гори, които се губеха в заснежения хоризонт. Блейз закрачи по ледената кора. Направи 9 крачки, преди тя да се пропука, и затъна до бедрата в ледената вода. Дишайки тежко, той се обърна и се изкачи обратно на брега. Стърлинг и двамата шерифи изскочиха от горичката. ФБР! Извика агентът. Остави бебето на земята и отстъпи назад. Блейз се обърна надясно и се затича. Гърлото му пареше, той се задъхваше. Потърси с поглед птица, каквато и да е, но напразно. Вместо птица видя Джордж. Той стоеше на стотина метра от него. Падащият сняг почти го скриваше, но Блейз различи шапката му, завъртяна наляво. На късмет ли иската страна? Хайде, Блейз. По-живо, ленивецо. Дай им да се разберат. Покажи им среден пръст. Покажи им как действаме ние, мамка му. Блейз затича по-бързо. Първият куршум попадна в прасеца му. Нарочно стреляха ниско, за да не улучат бебето. Той не забави крачка, дори не усети болка. Вторият куршум улучи коляното му и скочи през капачката сред фонтан от кръв и парченца кост. Блейз отново не почувства нищо. Продължи да бяга. По-късно Стърлинг щеше да каже, ако щете вярвайте, но гадината продължи да тича. Също като елен, прострелян в корема. Помогни ми, Джордж. Закъсах. Джордж изчезна, но Блейз чу дрезгавия му глас, сякаш понесен от вятъра. Почти им се изплъзна. Дай още малко газ, братле. Блейз даде газ. Наистина се изплъзваше. Почувства прилив на сили. Май двамата Джо щяха да се спасят. Бяха на косъм да ги хванат, ала вече се изплъзваха и всичко щеше да се оправи. Погледна към реката, опитвайки се да зърне Джордж. Или птица. Една едничка птица. Третият куршум го улучи в хълбука и раздроби бедрената му кост. Куршумът също се раздроби. Най-голямата отломка разпори дебелото черво на Блейз. Той залитна и едва не падна, но успя да запази равновесие и продължи да тича. Стърлинг приклекна на коляно и с две ръце стисна пистолета. Прицели се машинално. Цаката беше да не му мислиш много-много. Трябваше да се довериш на интуицията. Исусе, помогни ми, изхриптя. Четвъртият куршум, първият, изстрелян от Стърлинг, лучи кръста на Блейз. Усещането бе, сякаш боксьор тежка категория го удари над бъбреците. Стълполи се на земята и изпусна бебето. Джо! Изкрещя той и запълзя на лакти към маничето. Джо лежеше с отворени очички. Гледаше го. Пълзи към детето. Кресна единият помощник шериф. Блейз протегна към Джо голямата си длан и дребосъчето я докосна. Маничките му пръстчета стиснаха палеца на изполина. Запъхтян, Стърлинг се надвеси над Блейз. Зашепна, за да не го чуят полицаите. Това е за Брус, сладурче. Джордж. Промълви Блейз. Стърлинг натисна спусъка.
24 глава. Отказ от пресконференцията, дадена на 10 февруари. Въпрос. Как е Джо, господин Джерард? Джерард, лекарите казаха, че за щастие ще се възстанови напълно. Състоянието му беше критично, но той се пребори с пневмонията. Уверявам ви, синът ми е истински боец. Въпрос. Някакви коментари относно начина, по който ФБР разреши случая? Джерард, ще кажа само, че се справиха блестящо. Въпрос. Какви са семейните ви планове? Джерард, да отидем в Дисниленд? Смях в залата. Въпрос. Сериозно? Джерард, отговорих ви съвсем сериозно. Добре, де, почти. Щом лекарите кажат, че Джои е добре, ще отидем на почивка. Някъде на топло, където има хубави плажове. А като се върнем, ще се постараем да забравим този кошмар. Звезда, звезда, звезда. Погребаха Блейз в гробището на Южен Къмбърланд, на 15 км от Хетън Хаус и на приблизително същото разстояние от жилището, където баща му го бе хвърлил по стълбите. Общината плати за погребението, така си отиваха всички бедняци в Мейн. През този ден нямаше слънце, нямаше и опечелени. Обаче имаше птици. Предимно врани. Край провинциалните гробища винаги има много врани. Те се появиха, накацаха поклоните и после отлетяха там, където отлитат птиците. Звезда, звезда, звезда. Джо Джерард IV лежеше в болничното си креватче. Вече бе оздравял. Родителите му щяха да дойдат по някое време, за да го вземат, но той не го знаеше. Знаеше обаче, че му е поникнало ново зъбче, защото го болеше. Лежеше по гръб и се взираше в птиците над креватчето. Бяха кацнали върху тънички нишки и политаха, когато въздухът се раздвижеше. Сега не помръдваха и Джо се разплака. Някой се надвеси над него и му загука. Не беше онзи, когато маничето искаше да види, и то заплака още по-силно. Човекът духна птиците. Те полетяха. Джо престана да плаче. Загледа се в тях. Засмя се. Внезапно забрави онзи, когато искаше да види, и болката от новото зъбче. Наблюдаваше как птиците летят. Бележки под линия. 1. Известен американски писател 1904-1979, автор на няколко романа и 17 сборника с разкази. Б. П.Р. 2. Един от най-големите американски автори на съспенс и крими, любимец на Стивен Кинг, Дин Кунц, Мери Хигинс Кларк, Доналд Уестлейк и Сю Графтън. Б. П.Р. 3. Предполагам, че и ти като мен рядко сядаш на масата, било то за обяд или лека закуска, без книгата, която четеш в момента. Б. А. 4. С едно изключение. Под псевдонима Джон Суидън Ричард Бакман публикува един криминален разказ, Петата четвъртина. Б. А. 5. Тиражът му отдавна е изчерпан, което ме радва. Б. А. 6. След това излезе Бакмановият роман Проклятието и не е чудно, че ме разконспирираха, понеже в действителност бе написан от Стивен Кинг, подвеждащата снимка на четвърта корица не заблуди никого. Б. А. 7. По същия начин реагирах на всеки на Филип Рот, невзрачният джут на Томас Харди и дъщерята на пазителя на спомените на Ким Едвардс. В един момент спирах да чета, прихвах и виквах, хайде сега да се разболее от рак и да ослепее. Само това още не му е дошло на ума. Б. А. 8. Е, не в чекмедже, а в един кашон. Б. А. 9. Знойна мацка, в чието поглед се крие беда, а под бикините й екстаз най-вероятно. Б. А. 10. Като се замисля, досущ като в лошото старо време на книгите с меки корици. Б. А. 11. Затрил съм не един, а два читави романа, над които работех. Под купола беше дълъг едва 50 страници, когато изчезна, а Ла Канибали пропадна в дън земя, когато вече бях прехвърлил 201-та страница. Нямах копия. Беше много преди появата на компютрите, а пък аз никога не ползвах индиго за черновите. Струваше ми се някак превзето. Б. А. 12. Джеймс Кейн 1892-1977, един от майсторите на твърдата школа в американските криминални романи, автор на Пощальонът звъни винаги два пъти. Хорас МакКой 1897-1955, автор на романа Уморените коне ги убиват, нали? Б. П.Р. 13. И до някъде бе повлиян от Замишките и хората на Стайнбек, няма как да не го забележите. Б. А. 14. Претенциозен, претрупан и сълзлив. Б. А.
15. Джим Томпсън 1906. 1977, автор на детективски романи. Ричард Старк, псевдоним на известния американски криминалист Доналд Уестлейк, роден през 1933. Б. П.Р. 16. Повече информация за фондацията Haven The Haven Foundation ще намериш в моята интернет страница www.stephenking.com. 17. Героят Клейтън Блейздел е израснал в следвоенна Америка, става дума за Втората световна война. Сега това звучи като извадено от нафталина, макар че през 1973 година, когато пишех романа В караваната, където живеех с жена си и двете ни деца, изглеждаше съвсем нормално. Б. А. 18. Ако го бях написал днес, най-малкото щях да взема под внимание повсеместната употреба на мобилни телефони и автоматичната идентификация на повикванията. Б. А. 19. Отказ от стихотворението «Селският ковач» на американския поет Хенри Лонгфело 1807-1882. Б. П. Р. 20. Родена през 1935 година. Една от най-известните кантри певици. Б. П. Р. 21. Верига неголеми семейни магазини. Б. П. Р. 22. Детска закуска на компанията Келок, приготвена от брашно, сушени ябълки и канела. Б. П. Р. 23. Мъру Хагарт, роден 1937, известен американски певец и автор на песни. Б. П. Р. 24. Американска народна песен от края на 19 век, разказваща за златната треска в Аляска. Б. П. Р. 25. Първият стих от конкордски химн на класика на американската поезия Ралф Уолдо Емерсън 1803-1882. Б. П. Р. 26. Очевадно Джордж има предвид Дехре движението за расово равноправие, понеже героите в X-Men са наистина живописни. Б. П. Р. 27. Хенсън Кардио 1941-2007, популярен кантри изпълнител. Записаната през 1968 година «Скача и навъже» е най-известната му песен. Б. П. Р. 28. Второто пришествие или завръщането на граф Йорга, треторазреден филм на ужасите от 1971 година. Б. П. Р. 29. Алюзия с фразата на генерал Робърте. Ли 1807-1870, главнокомандващ армията на Конфедерацията през гражданската война. Очите на юга са вперени във вас. Б. П. Р. 30. Буквално адската къща. Така се нарича и една от книгите на покойния хорър класик Ричард Матисън, комуто Стивен Кинг посвещава романа си Клетка. Б. П. Р. 31. Друго название на автобусите на компанията Greyhound. Б. П. Р. 32. Дурак, шапчица или мрежичка с шнурчета, които се завързват отзад на главата, доста популярна сред афроамериканците. Б. П. Р. 33. АМХ Асоциация на младите християни, международна организация, разполагаща с евтини общежития в множество страни. Б. П. Р. 34. Птиците или Балтиморските авлиги, професионален бейсболен отбор от източната дивизия на Американската бейсболна лига. Б. П. Р. 35. Бейсболният матч се състои от 9 ининга, но ако завърши наравно, се отпускат допълнителни. Б. П. Р. 36. Сухи, солени кравай, популярно мезе за бира. Б. П. Р. 37. 20-доларовата банкнота е най-често фалшифицираната банкнота в САЩ. Б. П. Р. 38. Чарлз Линдбърг 1902-1974, летец, осъществил през 1927 година първия полет над Атлантическия океан без междинно кацане. През 1932 отвличането, а после и убийството на едногодишния му син се превръща в национална сензация. Б. П. Р. 39. Фърлин Хъски, роден 1925, американски кантри певец. Парчето му Гълъбови криле се задържа в продължение на 10 седмици на първо място в класациите. Б. П. Р. 40. Буквално, мочурлива река и топчест нос. Б. П. Р. 41. Мръсотия между пръстите на краката. Б. П. Р.
42. Лорд Робърт Стивенсън Бейдън Пауъл 1857-1941, основател на скаутското движение. Б. П. Р. 43. От инициалите на Челцман, които съвпадат с английските инициали на Исус Христос Jesus Christ. Аналогията е подсилена и от пародийното Jeepers Creep. Б. П. Р. 44. Роман на известния американски писател от 19 век Тимоти Шейард 1809-1885, написан през 1854 година. Б. П. Р. 45. Филмът всъщност е американски, с американски актьори, само действието се развива във Франция. Б. П. Р. 46. Career Ives, издателство, специализирано в репродукции и литографии. Н. К. Уайът 1882-1945, известен американски художник и илюстратор на повече от 112 книги, 25 от които са публикувани от Скрибнър, американският издател на романа, който четете сега. Б. П. Р. 47. Руса кукла е големи очи, създадена по изображението на малкия Купидон. Умалителното му име се е превърнало в название на играчката. Б. П. Р. 48. Котекс, известна американска компания за производство на хигиенични материали. Б. П. Р. 49. Така наричали частните зеленчукови градини, обработвани по време на Втората световна война и след това. Б. П. Р. 50. Алюзия за Клайд Мърл, който заедно с Бони Паркър ограбва банки в Тексас през 30-те години. Историята им е пресъздадена в култовия филм Бони и Клайд 1967, б. П. Р. 51. Шеговит намек за стиховете на Уолт Уитман 1819-1892, един от най-големите американски поети. Мотивът за варварския рев е емблематичен за творчеството му. Б. П. Р. 52. Един от най-яростните републиканци, първата политическа изява на бъдещия президент Роналд Рейгън е реч в подкрепа на Голдуотър. Б. П. Р. 53. Култов английски филм от 1975 година, пародиращ филмите на ужаса. В основата на сценария му е залегнал английският мюзикъл шоуто на Рокки Хорър. Б. П. Р. 54. Бруно Хауптман 1899-1936, похитителят на сина на Чарлз Линдбърг. Б. П. Р. 55. Английската дума бред има няколко значения, включително жаргонното мандизи. Б. П. Р.